Това с каса! На 3 гуми си! Добре! Ще попустим! Като ходи нагоре надоле! Аз ще го снимам отгоре. 1500 лева ти се даде за номер 1. 1500 лева, вързи друго бе. Колко? Вързи го. Аз съм казал, взел съм си фиджина само на мадоса. Къде каруца, точно така тази гумеката е. Не мога бързи. Тук нагоре. Ама това че нема. По 2 гумки. Ще ми скъсаш матер. Стой, Пепси, Пепси, Пепси! Пепси! Стой. Стой. Го, блеж, го! Замръзна ми ръката. Освен тази кръвца да го прави. Не, няма. Това е за сечени. Амута му е добър. Шиниран. Шиниран амут. 4 гуми, 6 човека. 4 гуми, 0 човека. Поръчам място? Гого трябва да си поръча такъв. Не беше тук да гледа. Генчо трябваше да излезе да види какво е художник. Не може да би глупак, не бе. Фърли почета ли? Фърли. Почета играят. Стой. Да моя Марето, жули си Марето тук да покана на Гого. Да, на Гого. На Гого ли бе? Май ми го бе. Шампиона! Да ми, шампион би да бе. Свали почета. В почета играе цялата. Какво стана с краката? Не е проблем, той си знае ръкулата. Той още повече се ожили бе. Тя дема, не чорома. Направи си бахти раните. Мали го да еба!